Готови ли сте за нашето кулинарно шоу? Първата ни участничка. Здравейте! Много се притеснявам как ще готвя, но дано да го харесат. Първо ще направя салатата. Първо взимаме една купичка. Сега да отворим хладилника. Това е великата Рошел, която е направила най-вкусното ястие. Не се разсейвайте! Да. Ето и краставичките. Уоп. Сега и моркови. Благодаря, ръка. Така е добре. Малко допълнителни продукти. Благодаря. И пак благодаря. Така. И последно. Готово. Това е салатата ми. Само ми оставя да я вкуся. Малко олио, малко оцет. Сега и сол. Моята салата е готова. Сега е време за супата. Ето тенджерата. Слагам от специалната подправка. Нека да изчакаме, за да се направи бульона. През това време ще правя супата. Ето, нека да оставим и супата да се прави. Бульона ми е готов. Жълтото разтворче се е разтворило. И продуктите ми са готови. Сега ще го изключа. Готово. Ето ги нашите вече сварени моркови. Сега трябва да сипа бульона заедно при морковите. Готово. Сега трябва да добавя само месо. Месото ми е стояло в хладилника, но вече е готово. Просто трябва да го изсипя в супата. Готово. Остава само десерта да направя. Искам да направя нещо като кекс, отвътре с бял крем. Затова сложих вода и вътре сложих едно бяло разтворче, както стана с бульона, и сега ще го оставя да се направи на сокче. В хладилника имах шоколад, който сега ще оформя като кекс. След 5 минути. Вече е готово. Също, доколкото виждам, и белия крем е готов. Но ще трябва да го оставя в хладилника да се замрази. След 1 час. Хайде. Ау! Просто трябва да го отвориш така. Благодаря. Готово. Сложих върху кекса, шоколадовата част, сложих белия крем. Сега и горната част, ето и на нея сложих малко. И ги закрепих заедно. Слагаме ги в една хубава чиния и е готово. Първо, второ, трето, дано на хората да им хареса. Сега ще видя. Заповядайте. Искате ли нещо за пиене? Аз искам вода. И аз. Заповядай водата и на теб. Втора част. Заповядайте и супата, ето ви да си сипете, и тук слонички и неща, за да си посолите. Ето го и десерта. Добър апетит! След 1 час и половина. Беше доста вкусно. Аз те оценявам 10 от 10. И аз. Yes! А какво ще стане с другите участници? Ще видим в следващия епизод.